Как от обикновена шивачка с проблеми с килограмите, Поли свали 13 кг пред очите ни и продаде 3 супер успешни тиража на свои авторски плажни чанти. Поли тегли кредит, за да дойде в менторската ми програма, защото повече не искаше да създава съдържание, което никой не гледа, никой не го интересува и никой не иска да си купи от него. След работата си с мен, Поли първо стана интересна на аудиторията си. Независимо от килограмите й, тя осъзна, че всъщност може да бъде интересна и с други свои качества и начин на живот. Повярва в себе си и се научи да продава. А сега лятото пусна плажен комплект с чанти за мокри бански хавли, които се разпродадоха 3 тиража по много бройки. Най-хубавото е, че я свързах с Моника, която също е с инсулинова резистентност като ние и изготви специален режим за нея, с която Поли пред очите ни свали 13 кг. И си повярва още повече в себе си и стана още по-интересна за своята аудитория. Защото през цялото време Поли споделя процеса на своето отслабване и това беше супер интересно. Ако искаш и ти като Поли да поработим заедно, те каня на диагностическа сесия, за да видя твоя профил, да ти кажа какво точно трябва да направиш и да те усетя дали имаш потенциала да те докарам до резултат. Защото не взимам всеки в менторската си програма. Взимам само тези, които имат потенциал. Пиши ми в Instagram диагностика на този профил.